Здравейте! Днес ще ви покажа как да изтеглите Codebox, тъй като това е един от моите любими а, интегрирани среди за разработка. На тях ще пишеме програмите на следните езици C и C++, като за целта аз предварително съм заредил връзката към а, сайта codebox.org и съответно ще преминем към секция Downloads. От секция Downloads избираме Download the Binary Release. Съответно тук в зависимост, ако имате съществуващ Mingway инсталиран на ваш компютър, може да изберете съответно Codebox Setup Exe или Setup Non-Admin или No Setup zip файла. Ако нямате, съответно ще трябва да изберете с награден Mingway вътре, за да може съответно да имаме подходящ компилатор и съответните библиотеки за изпълнение на нашата програма в Windows. Тъй като програмата е голяма, съответно аз предварително съм я изтеглил от sourceforce.net, като в секции изтеглени може да се види съответно екзето. Натискаме върху него, като започва съответно инсталационен процес. Тук изисква административни права, съответно давам да. И изследваме уизъра, който ще ни със всяка една стъпка ще ни доближи до самото приключване на инсталацията. Съответно тук си оставаме под разбиране всичко да е маркирано. Даваме Next. Аз по принцип имам вече инсталиран в програма Files Codebox инсталация, но ще надградя. Ако желаете съответно друга директория, натискате бутона Browse и навигирате до съответния път и директорията, която желаете да инсталирате Codebox. Следователно той изисква 531,5 мегабита, които ще вземат дисково пространство, така че го имате изпредвид. Натискаме бутона Install, за да продължим. Даваме OK. Съответно ни се създаде на ново прекия път към приложението. Изчакваме да завърши инсталацията и ще напишем първата ни програма на езика C, която е поздрава Hello World, който се печати в конзолата. Но да изчакаме да завърши инсталационния процес и ще продължим. Съществуват и други интегрирани среди за разработка, които може да ползвате за писане на езиците C и C++, но аз съм си избрал Codebox. Ако имате желание, може да ползвате и друга среда за програмиране или друг редактор, който на вас ви е удобен за писане на код. Завърши. Ако имате някакви въпроси, може да напишете отдолу в коментарите и ще се опитам да ви отговоря възможно най-бързо.
Имаме Next, Finish, готова е инсталацията, съответно вече може да стартираме програмата ни. Общо взето това е интерфейса на началния интерфейс на CodeBox, като можем да започнем тук с преките пътища за най-бързо и най-лесно, като избираме Create New Project, съответно търсиме Console Application, къде беше? Ето, Console Application, даваме Go, след това избираме Next, избираме C, даваме Next, избираме, въвеждаме име на проекта, което ще бъде Hello World. Съответно може да си изберем директория различно от тази. Ще я създам на работния код, тъй като в последствие ще я изтрия. Ще дам нова папка. Ще си го избера на папка. Така, както се вижда, проектът ще бъде с разширение CVP. Даваме следователно Next. Тук са подразбиране си имаме компилатор, който се взима от библиотеката Mingway. Следователно избираме Finish и проектът ни е създаден. В ляво виждаме дървото на проекта. В source ни е програмния файл mine с разширение C и за нас улеснение самата среда ни създава програмата, като както показах в предишния урок на дъската, съответно изписваме printf, която е функция за печатане в конзола. Съответно записваме нашия стрингов нашия знаков литерал и използваме знака N за нов ред, тъй като, както обясних в първи урок, в езика си нямаме вход и изход от конзола, а използваме функции за тази цел. Съответно, важно е да обърнем внимание на тези два бутона Build и Run, като може да се използва и бутона Build and Run, като първоначално автоматично се билдва програмата и след това се изпълнява. Но аз предпочитам да използвам първо Build, тъй като ако възникне, тъй като така съм свикнал, съответно билдваме програмата, след това изпълняваме Run. И ето нашата програма съответно и се разпечата резултат от нея. Общо взето това е, което исках да покажа в този урок. Благодаря ви за вниманието. Ако сте харесали, ако ви харесва видеото, може да го харесате или да се абонирате за канала, като по този начин ме подкрепяте да продължа напред и да създавам допълнителни видеа. Това е от мен. До скоро!